Започвам да представям гостите един по един с истинските им имена и с ролите, които те изпълняват, макар че това едва ли има нужда. От това едва ли има нужда. Съвсем в края е мениджъра на групата, господин Кит Падингтън Ричардс. Започвам с актьорите. Актрисата, която изпълнява ролята на бойната ми Мила Бонг, се казва Сю Hodge. До нея е не много интелигентният полицай Краб 3 Артур Фостър. Вики Мишел, която играе палавата сервитьорка Ивет. Хелга. Малко ме е страх да го представя. Това е Ричард Гибсън. И Гай Сайнър, нежният лейтенант. Предлагам сега всеки един от тях да каже своята любима реплика. Ако нямате нищо против, малко да си ги